Добро утро, аудиторията! Преди малко се събудих, както виждате съм изключително рошев, защото бях след поредната нощна смяна и какво ще направим? Ще си направим мазно турско чайче. Няма да седим в скута на никого обаче, така че следете, сега ще ви покажа как точно се прави. За да си направим чайчето, уважаеми зрители, ни трябват само едно, две, три неща. Разбира се, трябва ни водичка, която е хубаво да бъде минала през някаква филтровка или пък да бъде някаква изворна вода, защото тази чешмата поне в София е гадна. Хубаво е да имате един прекрасен турски чай. Аз съм си купил от един турски магазин тук, Алтън Баш Класик. Чая е на фирма Чайкур, която е прекрасна фирма. И по принцип се слага водичка. Трябва ви двоен чайник като този. Аз този си го купих. Ефтиничък беше 30 на лева пак от един турски магазин на пазара Иван Вазов, тук зад нас. Не е абсолютно задължително, но е хубаво да се направи в такъв чайник. По принцип се слага долу вода, чака се да заври водичката. След което от тази вода се слага тук горе се слага чайчето. След което се оставя 15-20 минути да си ври. На тих огън обаче. Много е важно да е на тих огън. Само че ние ще се изхитрим, няма да го чакаме да заври. Ще си го стоплим директно в каната до вряща температура и директно ще си сипаме на двете места. Така че ето, сега ви показвам, сипваме си в каничката чайче, като е хубаво да има поне 1 литър чай. Като не е спал човек и говори само глупости. Хубаво е да има поне 1 литър вода, разбира се, не чай. И когато завари водата, ще ви покажа какво точно правим. Така почва да загрява водичката, уважаеми зрители. Не да загрява, а да ври даже. А ние през това време ще си сипем в горното чайниче от прекрасния чай. Така, взимаме си една лъжичка, която е хубаво да е с мечка. Това е на щерка ми, голямата мисля, че е едната от лъжичките, която тя много харесва. Аз разбира се също много харесвам. Взимаме си една хубава лъжица. Чака, че ще стане свинщина и съпругата ми ще ме пребие. Ето хубава лъжичка. Слагаме, даже още малко ще сложа. Надявам се да виждате, не съм най-големият специалист в снимането. Хоп! Още не сме сложили в долния. Да не забравим да си пуснем котлончето. Пускаме си котлончето и си слагаме чайчето там. Почти завря. Чакаме може би една минутка да заври и ще ви покажа как си сипваме. Да не пуснах някой друг котлон да направя свинщина за пред камерата. Не, добре, всичко е наред. Ето, вече ври водичката. Взимаме си, а няма да чакаме да свири или да не свири. И какво правим? Да сипваме в долният чайник почти до 2/3 да е мека. Сипваме си го, слагаме си тук. Внимателно. Също така сипваме и в горния чайник. Същото общо взето, като преди това. Сега ще взема камерата да ви покажа. Хопа, хоп. И то си ври. Ето, за да видите, уважаеми зрители, има водичка, тя почва да ври вече по-така сериозно. Тук също има водичка и тук ври. Погледнете колко красиво и колко прекрасно е. Може би сега е момента да ви кажа, само да си намалим котлоните. Защо е готино да се пие турски чай? Аз преди няколко години спрях да пия кафе, може би преди 4-5 години, защото не ми влияеше добре. Аз много го харесвах кафето, много ми харесваше да си правя кафе, аромата на кафето, да го правя с топло мляко, примерно. Обаче не ми влияеше добре, то аз си предашах доста кафета, може би предашах по 2-3 кафета поне на ден. И в един момент отма го спрях от днеска за днеска и почнах да пия чай. Почнах да пия зелен чай, почнах да пия черен чай. И всъщност се оказа, че ми влияят доста добре. Първо ми влияят на тонуса добре, после ми влияят на нервната система добре. Но турския чай аз го харесвам, защото има един много прекрасен аромат.
Има и табиет в сипването на чая. Знаете, той се снима. Аз се снимам. Сипва се в едни мънички чашки, които ще ви покажа обаче след малко. И се пие по един много прекрасен начин, който създава цялостно усещане, така както бихте го чули в женските блогове, но ние сме мъжки блог и затова няма да говорим за такива неща. Сега ще ви покажа след мъничко след 15 минути, какво е станало чайчето. Ще го дегустираме заедно с вас, да видим татковците дали е окей чайчето. За край на тази сцена ще ви покажа на моята съпруга цветята, които са като фонтан. Тук са се отпуснали. А аз, между другото, навънка имам рози, но тях ще ви ги покажа в следващият епизод, може би. И така, както виждате, вече е готово чайчето. Изключваме си котлончето и си взимаме една чашка, защото не намерихме голяма стъклена чашка, за съжаление. Може би чувате и че е доста шумичко вече, това е защото съпругата ми се прибра и до някакви простоти по телевизора. Взимаме си една хубава цедка. От горната част сипваме, сега то не мога да видя, нищо, айде ще сипваме малко. Около 2/3 трябва, нищо не съм сипал, около 2/3 трябва да е чайче. И 1/3 водичка. Прекрасно стана. Виждате ли? Разкошно. Айде сега и водичка ще сипаме. Штрак. И след една секунда ще го дегустираме, приятели. И ще бъде нещо страшно. Уважаеми зрители, виждате прекрасната пара, която излиза от турското чайче. Както ви показах преди малко с мечката, лъжичката. И сега ще го дегустирам. Аз съм сигурен, че е прекрасно, но се надявам да съм ви заребил да пробвате и вие. Ако някой случайно така живее наблизо и не му се дават пари да си купува грамаден чай, може да ми пише и да го черпя един чай, да видите, че съм ларш. Божествено е, турския чай е разкошен. Наистина съм много доволен, така че ви препоръчвам да го пробвате. Последвайте ме за още кулинарни съвети.